Национална гимназия по земеделие. Разбира се, за да имаме производство, за да имаме талант, и ние трябва да ги подкрепяме, трябва да ги развиваме, трябва да ги изучаваме, трябва да ги възпитаваме. Така че сме тук при Професионална гимназия по земеделие. Стефан Ценов, здравейте! Ние сме училище с вишните традиция и история, вече сме на 118 години. В нашето училище се обучават земеделски специалисти през всичките тези години. И в момента специалностите, които основно начало са земеделски. Растителна защита, агрохимия, организация на селското стопанство, фермер, растениевъдство, агроекология. В момента имаме специалности, които са съпътстващи, защото земеделието са доказани специалисти. Имаме системно програмиране, селски туризъм и антитранспортна техника. От няколко години имаме и дуална форма на обучение. Предлагам я като специалности на културна метаполитика и организация на селското стопанство. В дуалната форма на обучение по организация на селското стопанство основният работодател, с който се квалифицираме и което не е. Тази специалност в главна форма на обучение е разкрит, не е разгледа и не е нежелана. За което много благодаря. В нашето училище се обучават около 400 ученика по всичките тези професии и специалности, които посочих. Много добре направено, както виждате, страхотни са. Вземат участие в много инициативи, които се правят не само в града, ами и много национално ниво. Работаме по много проекти. Цяла седмица бяхме гости, бяхме домакини в Мелк, имахме гости от няколко държави, по един проект Лараза Плюс, но ще ги изпратихме. Беше така много добре, разгледаха града, региона, много интересно. Училището също, разбира се. Могат да продължат и да се обучават в висша степен на обучение. Тук в региона има нищо много хора и ние за това се опитваме да продължим специалности, които са любопитни, които ще задържат младите хора. Благодаря ви, аз имах доста подобни въпроси, аз на ви отговорите буквално преди това. На тях радвам се, че работите тясно с бизнеса. Чухме, че вече технологично вижте да се опитвате да се съобразявате с технологичните разкриват такива паралелки, свързани с съвременните технологиите, за да бъдем в крак с обучението, защото това е един от проблемите, както знаете, не само на като цяло обучението, защото когато бизнеса напредва, обучението някой изостави, трябва и не да догонаме. Но се радвам, че вие успявате да се догоните и имате подадена ръка. Благодаря ви. Благодаря ви. Страхотно. Ако бях сега за момента, си мисля, че толкова ще е хубаво да съм ученик и да съм тук и да уча в професионалната гимназия по земеделие в град Кнежа. Виждам още мед, страхотен мед от семейство Мутовчиеви, които са от 75 години спазват традицията да произвеждат мед. Така че заповядайте при тях, може да видите техни прекрасен мед на Сергия номер 9. Тук сме при зеленчуков производител Адриана Терзинска. Сергията изглежда страхотно. Виждам едни много хубави чушки, които често казвам, аз и живея в този голям град, но в София.
там не мога да видя такава чушка. Със сигурност не мога да видя такава чушка никъде. Това е голяма привилегия, което виждам тук. Със сигурност и вкуси е много по-различен. Виждам и краставиците, които прекрасно. Със сигурност това, ако ги вкусаш, ще ли се стече пълно вода в капите вода, ще ми се купите от устрани лицето. Още мед, производители на мед. Тук виждаме и друго приборство, ще ви разкажете ли. Вие какво произвеждате? Сладко от люди чушки. Вау. Сладко от чушки, не ли? Да. А това е кисело грозде, а са сиропчета от формачета. Сиропчета. А меда? Меда е букет. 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 Наше производство. Гледаме резина кожа. Към къщи, което остане, не продадем нещо. Колко мед може да изкара 10 кожа? Да кажем. През колко преди се бавим? Е, колко мед може да изкара 10 кожа? Това е много относително. Тук нещо много интересно, което е един занаят. Изработката. Да видим сега колко е необходимо за един занаят. Здравейте, извинявайте, че прекъсвам. Нека повече хора да разберат вашия занаят. Какво точно произвеждате, от колко години се занимавате, кое е вашият, какво най-много обичате да произвежда от дърво. Това са нещата, които виждате, древни, стилни неща от хубаво дърво. Занимава се така две години, като пенсионер. Като втъркам този занаят, ние от 50 години не имаме възможност. Нещата, които виждате, това са дъски за хранене, подноси, пепелници за води, целители и други красиви изделия, които дават хората, които имат естетическо чувство, харесват хубаво. А правите ли, произвеждате от дърво нещо по-голямо за дома, например? По-големи маси, по-големи столове. Изработил съм няколко от 7-8 маси с дебелина на полка около 25 см. Например, тези подноси за плодове трябва да са изработени от сухо дърво, круша, коренната система или орех, за да не се напупва. Да. Третирани са с ленено масло, пчелен восък и кърно с масла, които са хранителни, не са вредни за прехранване. Защото всичко това повече е за хранене. Тук има дърво, което има история. Това е от града, от стара къща на 130 години. Това е стояло в основата на къщата на първия етаж, 130 годишно дърво. Те имат всички, там което къде имат история. Да. Точно това беше един от въпросите ми. Каква е историята и наистина как намирате материалите? Трудно, вижте това дърво, какъв, как лъскът на 3D. Да. Това е много старо също от стара града. Останали са малки такива, така че няма къде да се намира материал. Много трудно.
една година го изслушавам. Абсолютно, да. Да. Благодаря ви, наистина може да видите, да се закупите от Сергия номер 40. Много история. Представете ли си колко много емоции има в тези къщи? И в момента виждаме изработени, запазени дъски, кръстове. Изключителни, изключителни, със сигурност голяма гордост е. Добре, дами и господа, ние сме към своят финал. Това е нашето последно изпълнение. Песента, с която детска вокална група ще закрие днешната художествена програма, подготвена от читалище Борба, се нарича Катерино Моме.